со Диана Кирилова Неделчева од Универзитетот од Варна. Денеска сте на Универзитетот Гоце Делчев, имате престојат повеќе денови. Од што се состои, преку која програма сте овде во Штип? Пристигнахме тук по програма Еразъм Плюс. Едва втори ден сме тук, но вече имаме много добри впечатления, както от града, така и от университета. Впечатлена съм, вашия град наистина е малък по размери, но изключително красив, бих казала. Отседнали сме в хотела, където сме отседнали, на по-висок етаж, имаме прекрасна гледка към града и много ни харесва. Изключително гостоприемни са колегите от университета Гоце Делчев и специално от катедра математика и информатика. Много сме благодарни за което. Разведоха ни още първия ден с университета, разгледахме залите, лабораториите, много добра база. И това е за сега. Днес имаме лекция, която може би видяхте. И имаше внимание от студентите, като за начало доктор Румен Маринов, моя колега, направи въведение, показа една презентация, която показва нашия град Варна, нашия университет, технически университет Варна, в който работим, след което изнесе лекция на тема сходимост на числови редове и накрая аз показах на студентите и на техните преподаватели научната работа, с която в момента се занимаваме. Някои резултати, които имаме съвместни с доктор Маринов и вече публикуване в съответните, специално този резултат е в италианско списание публикуване. Кога се вратите во Варна, би им препорачали на студентите от Варна да престојуваат во Штип на Универзитетот Гоце Делчев? Разбира се, като обмен на студенти, ние сме тук по програмата като обмен на учители, като обмен на студенти, разбира се, бих препоръчала. Много добри впечатления имам и от университета, и от града. Бараме со професор Румен Маринов од Универзитетот во Варна. Професоре, кое е значењето на ваквите размени на искуства од професорите пред студентите на други универзитети? Еве, вие сте на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Полезна е тази размяна на студенти и на преподаватели, защото по този начин ние можем да съгласуваме помежду си учебните програми, които в момента ги трансформират и на едното и на другото място. И освен това, при самата акредитация на самите специалности и на университети е необходимо да има някаква съгласуваност и на ниво междудържавно. Така че при всички положения това е полезно за университетите и за самите студенти особено. Така, вашето мислење за престојот овде во Штип и за предавањата, лекциите кои што ги имате за студентите во Штип? Ние първоначално тръгнахме с настройката, че едва ли не университетът е голям колкото една детска градина. Но то се оказа, че той е по-голям и даже от нашия, защото се оказва, че има повече студенти, което за нас беше голяма изненада. И приятно впечатление прави самия град, доста подреден, доста чист град е. Приятно впечатление прави, че има доста млади хора, най-вероятно това са от студенти, които са тук. Докато при нас не са точно така нещата, той е малко по-голям град Варна, но това, което тук забелязваме, това е все едно като някакво курортно селище за нас. Студентите също правят добро впечатление, че като поведение те са доста така добре сложени, в смисъл добро поведение има в залата, внимателно изслушват всичко, което за нас ни е направило добро впечатление.